И да си продължим с сайта на Националния статистически институт. Бяхме стигнали до член 24, в който е описано на кого Националния статистически институт предоставя безплатно статистическа информация. Бяхме стигнали до Националния осигурителен институт, но имаме вече министерства, органи на централната власт, органите на съдебната власт. Но ето което е важно. Органите на местното самоуправление и местната администрация, което означава, че от тук нататък в бъдеще, независимо дали вие ще сте публична администрация на централно ниво или ще сте публична администрация на местно ниво, и в един и в другия случай вие ще получавате безплатно данни от Националния статистически институт. Така че това, което говорихме, че може да се налага да плащате за данни, които са, т.е. не за самите данни, вие за данните няма как да плащате, да плащате за някакви допълнителни обработки, ако искате нещо много специфично, това важи само ако вие сте извън този списък. Но ако вие сте вътре в списъка, работите на централната власт или местната администрация, тогава вие ще получавате каквото искате безплатно. И дори тези неща, които не са предвидени първоначално, че може някой да ги поиска, пак ще ги получавате безплатно. Така че винаги е важно да се погледне към нормативната уредба, преди да започнем изобщо да се питаме как достъпваме данните. Сега, ако вие сте извън този списък, тогава, както казах, всичко, което е качено на сайта и всичко, което е публикувано, можете да го използвате безплатно. Като обаче, ако искате нещо специфично, тогава ще трябва да платите за допълнителната обработка. Само че допълнителната обработка, там има два варианта. Единият вариант е, когато Националният статистически институт е предвидил, че за някаква информация ще има някакво търсене. Тоест, няма да е масово търсене, както за това, което е публично достъпно, но все пак някакво търсене ще има. И тогава те правят така наречения стандартен изход. Стандартен изход означава, че някой програмист е написал някакъв софтуер, с който при появата на клиент, който търси точно това, този софтуер да се активира и бързо да изкара нужните резултати. И тъй като там се допуска, че някакво търсене ще има, т.е. няма да са единични клиентите, които ще търсят, все пак ще има някакво по-сериозно търсене. Пак казвам, няма да е масово, както за тази информация, която се дава безплатно и се прави публично, но все пак някакво търсене, не е пренебрежимо малко. Затова там цените са сравнително ниски, защото те всъщност разделят цената, разходите, които са направили, за да се напише този софтуер, я разделят на много наброй потребители, и тогава всеки потребител плаща сравнително малка сума. Но ако ви искате нещо много специфично, толкова специфично, че освен вас никой друг няма да поиска, това вече не е стандартен изход. Или тогава те трябва да наемат някой програмист или там някой собствен програмист, който има да му платят, той да напише този софтуер и този софтуер да извлече от базите им нужната информация. И тогава, тъй като вие сте уникален потребител, както казах, най-вероятно никой друг няма да иска точно същата информация, тогава вие трябва да платите пълните разходи. Тоест това, което е платено на програмистите, за да създадат софтуера, вие трябва да го възстановите на Националния статистически институт, и там вече цените са солени. Сега, това обаче, всички тези неща, които говорим до тук, те се отнасят за информация. Не случайно горе пише предоставена статистическа информация, което означава, че данните са частично обработени. Както казах, не ви дават самите сурови данни, а ви дават някакви обработки на тези данни. Дали това ще е, да кажем, обработени, групирани по области, или групирани по общини, или групирани по сектори, или по някакъв друг начин, но ви дават частично обработени данни.
Вие обаче може да си поискате и суровите данни. Обаче това вече става доста сложно, защото или няма да ви ги дадат, или ако ви ги дадат, ще ви ги дадат в такъв вид, в който вие най-вероятно няма да може да ги ползвате. Защо е така? Заради шеста глава, която следва, опазване на тайната или така наречената анонимизация. Тоест, когато вие искате суровите данни, или както е наречено тук точка 1, индивидуални статистически данни, Националния статистически институт нямат право да ви ги предоставят. Могат да ви ги предоставят чак след като ги анонимизират. Тоест, те ви дават данните, но анонимизация. Примерно, ако искате да имате информация за хората, ще махнат имената, ще махнат егенетата, нали? И ще заменят с някакви фиктивни кодове, нали, които нищо не означават. Ако искате данни за фирмите, примерно ще махнат името на фирмата и булстата и отново ще бъдат заменени с някакви фиктивни кодове, които нищо не означават. Така че това е сравнително лесната част. Просто махат името, махат егенетата, махат булстата, махат тези идентификатори, по които вие може да разпознаете кой кой. Но анонимизацията не се изчерпва само с това, защото, примерно, ако вие сте достатъчно така грамотни и добре може да работите с данни, вие може да сами да си разкриете, някакви неща, които уж са анонимни. Затова има такъв пример, принцип, че Националният статистически институт публикува данни, изобщо предоставя данни, само ако единиците са 3 или повече. Защото ако имате само 2 единици, вие всъщност може лесно да ги разпознаете кой кой. Примерно, представете си, че в една община, в даден сектор, има само две фирми и едната фирма, примерно, е огромна, има много, много голям персонал, нали, и много голям оборот. Другата фирма е някакво джудженце с много малко хора. Вие като получите сумарно за двете, нали, вие няма да получите отделно едната, отделно другата, като получите сумарно за двете, вие лесно, като знаете, че има една голяма, ще, нали, ако вие сте собственика на голямата фирма и знаете вашите данни, примерно знаете колко хора работят при вас, много лесно ще изчислите колко хора работят в другата фирма. Независимо тя голяма ли е, малка. Ако пък се публикуват индивидуални, т.е. ако ви се предоставят индивидуални данни, защото индивидуални данни не се публикуват, те се предоставят само при поискване, ако ви се предоставят индивидуални данни и вие като видите в община Хикс две фирми, едната с 500 човека, другата с 2 човека или с 5, изобщо не ви е нужно да знаете булстат или име. Вие веднага ще седите коя фирма коя. Така че анонимизацията не е проста работа. Тя не е просто да се махнат някакви променливи, които показват името или булстат или егенето. Тя е свързана с това, че хора, които могат да работят с данни, могат да си възстановят тази информация и без да имат отпред име или егене. Затова, когато се предоставят индивидуални данни, те се анонимизират по такъв начин, че вие да не можете да възстановите. Това означава, че данните вече стават с много дупки вътре. А когато данните са с много дупки вътре, примерно в този пример, който ви казах, ако фирмите могат да бъдат разпознати само по броя на заетите, те ще видят едни данни, в които нито за едната фирма ще има брой на заетите, нито за другата. Ще бъдат празни клетките там. Не, че не ги знаят. Те ги знаят колко са, но не ви ги дават, защото това веднага ще наруши анонимността. И от тук нататък, ако вас точно това ви е важно, да изследвате пазара на труда, примерно, и броя на заетите ви е много важен, вие никакъв анализ не може да направите точно заради това, че данните са анонимизирани.
Така че да, може да искате и може да получавате и суровите данни, но ще ги получавате анонимизирани, ако някога анонимизацията така рязко влошава качеството на данните и може да се стигне до там, че те да не ви вършат работа или само частично да ви вършат работа. Затова винаги е по-добре да им искате директно частично обработени данни. И това, което беше в глава 5, статистическа информация, вие просто казвате, искаме една табличка, която да изглежда еди как си, по редове да има еди какво си, по колони да има еди какво си, и те ви я правят. И отново да кажа, ако вие сте вътре в този списък, те ще ви направят безплатно и ще ви предоставят безплатно. Ако вие сте извън този списък и вашата заявка е стандартна заявка, ще платите малко, но ако вашата заявка е много уникална и много нестандартна, тогава трябва да платите пълната себестойност на това, че те ще ви направят някакви допълнителни обработки. Така, ами да кажем, може би има и други важни неща тук в закона, но ако се наложи, ще се върнем пак към него. А сега да се върнем към другите важни нормативни документи. Другият важен нормативен документ, който е следствие на закона, който разработва тази пета глава от закона, е правилника за предоставяне на информация. Само да видя къде беше. Ето, правилник за разпространение на статистически продукти и услуги. Значи, това, което беше описано в точка 5, като няколко члена, тук в този правилник вече е разгърнато подробно. И аз основните неща ви ги разказах, но ако желаете и представлява интерес, съответно можете да си го прочетете. Ето, има безплатно, има платено и така нататък. Сега, другия правилник, който пък развива точка 6, е правилника за предоставяне на анонимизирани индивидуални данни. Така че ако искате анонимизирани индивидуални данни за научно-изследователски цели, тогава пък отивате в този правилник. Така че закона най-общо регламентира и двете неща, как се предоставят обработени данни и как се предоставят индивидуални данни, а всеки правилник вече разгърнато задълбочава тази регламентация. Така че, ако ви трябват частично обработени данни, гледате правилника за разпространение статистически продукти и услуги. Ако ви трябват индивидуалните данни, гледате другия правилник. Но, отново, знаете, в правото водеща е закона, правилника е подзаконов нормативен документ. Той само конкретизира това, което е написано в закона. Така, сега, другото важно нещо тук в тази част, която е за нормативната уредба, е Националната статистическа програма. Сега, може би пак трябва да се върна към закона, закона за статистиката. Защото тук имаше една точка, която беше Национален статистически съвет и Национална статистическа програма. Ето тази точка, глава 3. По-скоро глава 3, Национален статистически съвет и Национална статистическа програма. Сега, защо това е важно? Ами защото ние казваме на базата на своя предходен опит, десетилетия, те празнуваха 135 години, вече може би към 140 да отиват, 1879. Значи минали са 140 години, отиват към 145 вече. На базата на този огромен опит, който имат предходен, както казах, те знаят какво е масовото търсене. Нали, кое се търси най-много. Какви данни се търсят най-много. И това си го залагат в бюджета. Т.е. събирането на тези данни и обработката на тези данни по начина, по който най-често се търсят. Това е заложено в бюджета на Националния статистически институт и това е нещото, което е платено с нашите данъци. Сега, кой обаче го определя това? Кой казва
кое е това, което се търси, кое е това, което е много важно, за което непременно трябва да се съберат данни. Органа, който го определя, се казва Национален статистически съвет. Виждате, пише съвещателен орган към председателя, но той всъщност определя всички тези неща. И най-важният документ, това е Националната статистическа програма, която се изготвя ежегодно. Тоест, ние имаме Национална статистическа програма за всяка година. Виждате, тук са публикувани от 2015 до 2021 година националните статистически програми. Тъй като сега сме 2021, нека погледнем тази програма. Нея е има във вид на PDF, във вид на Excel. Аз ще отворя на Excel, защото ми е по-удобно да работя в този формат. И да видим каква информация се съдържа. Значи всички тези неща, които ви казвам, и нормативната уредба, закона и правилниците, и съответно Националната статистическа програма е нещо, с което е хубаво човек да се запознае предварително, преди още да е почнал да търси каквито и да е било данни, защото иначе просто ще се лута безкрайно и може да се върти в кръг непрекъснато и да не намира това, което търси. Сега, тази Национална статистическа програма, и тук ще прескочим, но тя определя основните области, основните теми и основните индикатори, по които се събират данните. Значи виждате област демографска и социална статистика, после имаме теми, демографска статистика, пазар на труда и така нататък. И накрая, когато слезем по-надолу вече в таблицата, ще видим и самите индикатори. И аз искам да разгледаме една табличка с тези индикатори. В смисъл един ред от таблица. Тя таблицата е огромна. Просто да разгледаме, да кажем, първия ред от таблицата, за да видим какво има тук и как това е важно. Само че не ми харесва така. Ще го изтегля като Excel, не ми харесва онлайн. Ще го отворя като Excel, за да работим по-бързо с него, а не да зависим от скоростта на интернета. Ето, добре. Сега вече е доста по-лесно и доста повече неща може да виждаме на екран. Както казах, важно е да стигнем до таблицата. И сега, в таблицата виждате, имаме тема, имаме описание на изследването, имаме начин на провеждане на изследването, имаме източници на събиране на данни, имаме задължения на респондентите, имаме задължения по предоставяне на данните, като тук имате срок, кога се предоставят и форма, в каква форма се предоставят, и имаме източник на финансиране, както забелязвате, тук Европейската комисия е не навсякъде има, основно е държавния бюджет. Това, което казах, всички тези изследвания и всичко, което е описано в предоставяне на информацията, всичко това влиза в този бюджет. Т.е. с тези 73 700 лева се очаква Националния статистически институт да е събрал данните, да ги е обработил и да ги е публикувал. И всичко това влиза в тази сума. От тук нататък, ако ви искате нещо специфично по тези данни, вече излизаме извън тази сума и, както казах, ви трябва да платите себестойността на това, което допълнително се изисква. Ако сте само вие, тогава плащате цялата себестойност. Ако е нещо, което би било интерес от повече потребители, тогава цената се разпределя между по-голям брой потребители. И ето да погледнем първата тема – раждаемост. Значи, то това даже не е тема, това са вече конкретните индикатори, защото имате област демографска и социална статистика, имате тема демографска статистика и вътре в тази тема имате раждаемост. Сега,
Аз казах индикатори, всъщност това не е точно индикатори, това е някаква подтема в рамките на темата демографска. Ето тук са индикаторите. Значи имате брой структури на новородените деца и показатели за равнището на раждаемост. Така че от една страна имате брой структури на новородените деца, това ви е едното. От друга страна имате показатели за развитие на раждаемостта, това ви е другото. Така че тук имате няколко индикатора. Нали? Един е свързан с броя, другия с структурата, третия с раждаемостта. Но вътре тук в това описание е описано и нивото. Тоест имаме национално ниво, статистически райони, областно, общинско ниво, населени места. Когато говорим за брой на новородените и за структури на новородените, ние очакваме да имаме данни до населено място включително. Когато говорим за равнище на раждаемост, имаме национално райони области. Тоест тук вече нямаме общинско, нямаме населено място. Тоест това, което очакваме да бъде публикувано и ние да имаме достъп до него абсолютно безплатен, е на това равнище. За едните индикатори на равнище до населено място включително, за другите индикатори до равнище област. Ако вие искате, примерно, някакви показатели за равнище на раждаемост по област или по населени места, трябва да платите, за да ви ги изчислят. Нали? Иначе трябва да си ги сметнете сами, защото вие ако имате броя на новородените и имате броя на населението на равнище община, разделяте едното на другото и вие сами си го изчислявате. Така че или изчислявате сами, ако знаете как, или ако не знаете как, плащате на Националния статистически институт, той да свърши тази работа вместо вас. След това се казва, че изследването е изчерпателно, т.е. тук ще наблюдаваме абсолютно всички раждания и се провежда и месечно и годишно. Т.е. информацията може да се получи месечни данни, а може да получите и обобщени данни за годината. След това, откъде се взимат данните? Значи, виждате, данните тук не се взимат директно от болниците, не се взимат от родилките. Нали? Не ходим да питаме всяка жена, която е родила, а данните се взимат директно от този регистър, който е ГРАО. Нали, главна дирекция, граждански регистър и административно обслужване в МРРБ. Сега, какво е задължението на ГРАО, кога предоставя данните? Значи ГРАО е задължен да представя данните до 15-то число след конкретния месец. Тоест, като свърши януари до 15 февруари, ГРАО трябва да представи данните на НСИ. Като свърши февруари до 15 март, ГРАО трябва да предостави данните на НСИ и така нататък. А тук пък е задължението на НСИ кога да ги публикува. Защото, както казахме, НСИ събира данни, но след това прави някакви частични обработки, което изисква време. Така че виждате, ако ние чакаме годишни данни за раждаемостта, чакаме до април на следващата година. Тоест, април 2021 ние ще имаме годишни данни за раждаемостта през цялата 2020 година. А ако искаме 3-месечни данни, вече виждаме кога да ги чакаме. За последното 3-месечие на предходната година ще ги чакаме до средата на февруари, т.е. почти до края на февруари. За първото 3-месечие на тази година ще ги чакаме до края на май и така нататък. Т.е. тук вече вие разбирате кога да чакате данните. Ако тези данни са ви важни, просто поглеждате кога се очаквате да се появят на сайта, за да можете оттам да си ги свалите и да работите с тях. И ето как се предоставят. Виждате, интернет, ясно, качват се на сайта, печатни електронни публикации, общи печатни, това означава статистически годишник и статистически справочник, а специализирана електронна публикация, тя си е специализирана специално за населени демографски процеси. Освен това правят прес-съобщения, освен това пращат данните към Евростат, защото ние като държава членка на Европейския съюз сме задължени да го правим. И освен това, разбира се, ако искате нещо по-специфично, както казах,
винаги може да си пуснете заявка и да получите някаква информация. Така че това е изключително важно, както виждате, когато вие търсите някакви данни. Първо е изключително важно да видите какви данни изобщо може да какви данни изобщо има, нали, за да знаете какво търсите, защото ако това не е описано тук, нали, ако вие търсите нещо за раждаемостта, което не е описано тук като индикатор, не е брой, не е структура и не е показател за равнище на раждаемостта, значи такова нещо не е произведено. Вие няма как да го да получите данни за нещо, за което не са събирани данни. След което виждате нивото, на което получавате данните безплатно. Съответно, ако искате на по-ниско ниво, трябва да си платите. И накрая виждате кога чакате данните. И кога може да имате достъп до данните, които ви трябват. Разбира се, актуални данни. Ако искате данни за години назад, не е проблем, но ако искате най-актуалните данни, най-последните, кога да ги очаквате. Така, и след като разгледахме националната статистическа програма, да преминем вече към тази част, която е статистически данни. Нали, идвайки тук на сайта, само да преместя това да не ми пречи, на където да ми сложа. Отиваме на статистически данни, там откъдето тръгнахме в началото. И вече виждате области, област демографска и социална статистика, тема население и вече имате подтеми, ето раждаемост и вътре в раждаемост имате раждане, живородени деца, коефициенти на раждаемост. Тоест това, което е описано като национална статистическа програма, тук го има. Избирате си конкретно и вече стигаме до съответните данни. И тук можем да си кликнем върху данните и да ги разгледаме. Сега, и виждате данните за последната година. Общо родени от тях, колко са живо родени от тях, колко са мъртво родени. По статистически райони и области. Съответно, общото е разбито по пол. Колко са родените момчета и момичета. А живородените и мъртвородените са разбити по това колко са брачни, колко са извънбрачни ражданията. Сега, това са данните. Тук обаче трябва да кажем няколко важни неща. Първо, ако имате затруднение да разбирате индикатора, ако имате затруднение да разбирате какъв е този индикатор, какво точно ви показва, макар че тук е ясно, нали, тук имаме раждани, имаме написано отгоре брой раждания, така че тук нямаме особени затруднения да разберем какъв е точно индикатора. Но има такива индикатори, които са по-сложни, които може би ние не знаем точно каква е дефиницията, да кажем брутен вътрешен продукт, или какво включва този индикатор или нещо друго. Затова винаги е полезно, когато срещнете някакви затруднения с данните, с тяхното разбиране, да погледнете така наречените метаданни. Метаданни, това са данни за данните и съответно, като кликнете на метаданни, виждате тук вече едно пълно описание на данните. Нали, имате такива формални неща, нали, че данните са произведени от Националния статистически институт, кой отговаря, какъв е адреса, какъв е телефона, какъв е имейла, кога са актуализирани последно данните и така нататък. Но имате и описание на данните. Нали? Тук е някакво описание какво има в тези данни. Имате кои класификации са използвани. Имате обхват какво включва. Имате нещо, което е много важно. Понятия и дефиниции. Ние добре ни казваме, бе ясно раждането, е ясно какво е раждане, ама ясно ли е какво е раждане? Ето тук е дефиниция какво е раждане. Виждате, тази дефиниция не е просто е така, с три думи да обясня какво е раждане, а доста подробно е описано какво се разбира под раждане. Съответно имаме какво е живо раждане и после какво е аборт. Нали? Когато имаме коефициенти, е описано коефициента какво показва.
какво показва коефициента на раждаемост, какво показва тотално коефициента на плодовитост и така нататък. Така че имате понятия и дефиниции, ако се затруднявате, просто виждате някакви данни за нещо, а вие не сте много сигурни какво означава самото нещо, винаги е полезно да се гледат метаданните. Виждате вече единиците на съвкупността, коя е съвкупността, географски обхват, времеви обхват, това, което сме си говорили с вас и в курса по статистика, и в курса по количествени изследователски методи, нали имате обект, който е съвкупността, но по статистика сме говорили, че съвкупността се състои от единици, но освен обект имаме обхват, пък обхвата имаме териториален обхват, имаме времеви обхват, така че всичко това тук е описано. И разбира се, ето нормативната база, която ние вече разглеждахме с вас, и всякакви други неща, свързани с данните. Така че, метаданни, отново да повторя, това са данни за данните и това е едно описание на данните. Така че, ако имате някакви колебания, ако имате нещо неясно, значи винаги може да се обърнете към метаданните. Да кажем, тъй като аз в момента правя едно изследване на ражданията и ми трябваше да се връщам години назад, т.е. да си направя данни за години назад по месечни данни. И ето тук разбирам, че най-старата година, за която мога да се върна, е 1888. Разбира се, аз не съм се връщал чак до там, но това означава, че преди 1888 година няма данни за ражданията. Не е така за всички индикатори, примерно да кажем за брутен вътрешен продукт, националната статистика започна да го изчислява от 1995 година. Така че там най-ранната година ще е 1995 и така нататък. Но когато вие стигнете до някакви данни и си кажете, по-назад има ли данни, нали, вие няма как да знаете дали по-назад, за години назад има данни, ако не отидете тук и не видите времеви обхват. Може да се окаже, че вие сте получили достъп до абсолютно всички данни. Може да се окаже, че има данни за още 10 години назад, нали, които тогава вече да ги търсите допълнително тези данни. Ако ги няма на сайта или ако ги няма в годишниците, но вие няма как да знаете дали сте изчерпали всичко или трябва да търсите данни за 5 години още или за още 10 или за още 15, ако не сте прочели тук във времеви обхват, за какъв период от време се събират тези данни. Така че това беше и метаданните. Така че до тук ние само се подготвяме за да стигнем до данните. Едната подготовка беше закона и правилниците, закона за статистиката и двата правилника, които ви показах, т.е. най-общо казано нормативната уредба, а втората подготовка беше националната статистическа програма, която ни показва какви данни има, на какво ниво и с каква периодичност. И третото ниво е да видим за конкретния индикатор неговите метаданни. И вече сме готови, нали, за самите данни. След като сме направили тази подготовка, първо нормативно, после национална статистическа програма, после метаданни, вече можем да си разгледаме самите данни. Сега, това, което виждате тук е, че имате данни в една таблица за последната възможна година. Нали, тъй като 2021 не е изтекла, последната година, която е изтекла, е 2020, видяхме в Националната статистическа програма и в метаданните, че април 2021 чакаме данните за 2020, април е минал, така че данните са налични, ето ги пред нас. Сега, тук когато говорим вече за достъп до такива частично обработени данни, ние трябва да кажем в каква форма може да ги получим. И това, което сега ще кажа и това, което сега ще напиша, се отнася абсолютно за целия курс. Тоест, ние ще търсим една от тези форми, те са общо 3 на брой, във всеки един сайт, на всеки един доставчик на данни. Едната форма, форма номер 1, това са фиксирани таблици. Ето това е фиксирана таблица. Това е една таблица,
която ви е готова. Вие по тази таблица никакъв контрол нямате. Някой друг е решил какво да сложи по редове, какво да сложи по колони и как да попълни тази таблица с данни. Сега, тази таблица тук е за последната година. Но ако искате за стари години, просто кликвате тук върху динамичен ред, което ще ви отвори файла в Excel. Аз отново ще си го отворя в Excel, няма да ме работя онлайн, защото е малко бави. И ето тук в Excel, виждате, имаме данните до от 2010 включително. 2010, 11, 12 до 2020. Но отново са фиксирани таблици. Тоест някой друг вече е решил как да изглежда таблицата и е напълнил с данни. Сега, разбира се, имайки тези данни в Excel, вие можете от тук нататък да ги преобразувате. Да кажем, ако на вас не ви трябват областите, просто изтривате редовете с областите. Или обратно, ако ви трябват само областите, изтривате всички други редове. Нали, ако тук не ви трябват брачни и извънбрачни, ви трябва само общо, изтривате колоните за брачни и извънбрачни. Може да се направи, но изисква допълнителен труд и допълнителни усилия от ваша страна. Така че това е най-лошия вариант. Нали, ако данните ви се дават във вид на фиксирани таблици, това е най-лошия вариант, защото за да ги преобразувате във вида, в който вие желаете по-нататък да ги използвате, вие трябва допълнително да вложите някакъв труд и да го направите. Има обаче втори вариант. Втория вариант, това е да имаме филтри. Филтри, това означава вие да кажете какво да се включи и какво да не се включи. Иначе казано, някои редове, примерно ако вас ви трябват само области, не ви трябва общо за страната, не ви трябват зони, не ви трябват райони, вие да кажете искам само области. Общо не ми трябва, зона не ми трябва, район не ми трябва. И тогава да получите една таблица, по която пак областите ще са по редове, индикаторите ще са по колони, но вече вие ще включите само тези редове, които са ви нужни, а тези, които не са ви нужни, няма да ги включите. Тук говорим за онлайн, т.е. говорим за възможността вие това да го правите онлайн, защото, както казах, аз сега мога да почна да трия тук в Excel, не е проблем. Въпросът е с някаква онлайн платформа ние да спестим този труд и да кажем, ами искаме само област, нищо друго не ни давай и по този начин ние слагаме някакъв филтър. Казваме тези данни да, другите данни не. По същия начин може да кажем, не ни интересуват отделно живородени, отделно мъртвородени, интересувани само общо. И тогава на самия сайт, онлайн, ние казваме, дай ми данни само общо, не искам отделно живородени, отделно мъртвородени. Така че тези филтри, за които говорим, те са филтри, които ги правим онлайн. В самия сайт на самия доставчик. Т.е. самия доставчик на данни трябва да ни даде възможност ние, ако желаем, да казваме какви данни да вземем и какви данни да не взимаме. Това е втората възможност. Т.е. има доставчици, които ни дават само фиксирани таблици, нищо повече. Има доставчици, които ни дават възможност да филтрираме, а има доставчици, което е най-добрият вариант, ни дават възможност да филтрираме, но и да променяме структурата. Т.е. ние можем да кажем, отново да кажем, всички тези неща, които ви говорим, са за онлайн работа. Иначе аз, ако искам да си променя структурата на тази таблица в Excel, мога да го направя, но ще отнеме 20 минути. Нали? Въпросът е, ако същото нещо мога да го направя с 3 клика в интернет, по-добре да го направя с 3 клика в интернет, отколкото после 20 минути си играя вечно да преструктурирам таблицата. Какво означава да преструктурираме таблицата? Означава ние да имаме властта да кажем кое да е по редове. В случай областите са по редове, аз мога да кажа, искам областите да са по колони. Мога да кажа, не искам първо да е общо, след това да са живородени, след това да са мъртвородени,
Искам първо да са живородени, после да са мъртвородени, общо да е накрая. Мога да кажа, не искам първо да е общо, после да са момчета, после да са момичета, искам първо да са момчета, после да са момичета, накрая да е общо. Тоест, мога да си преструктурирам таблицата и да не просто да кажа какво да има в нея и какво да няма в нея, а да кажа и как да изглежда. Кое да ми бъде по редове, кое да ми бъде по колони, кое да ми бъде в първи ред, кое да ми бъде в първа колона и така нататък. Така че мога да правя тези промени на структурата на таблицата. Както разбирате, тук има градации. Най-лошо е да са фиксирани таблици, защото това означава, че вие после ръчно трябва да триете редове и колони и ръчно да променяте структурата. По-добре е да са филтри, защото тогава вие няма да триете ръчно. Вие просто тези неща, които ви трябва, те няма да се появят изобщо, но ръчно ще трябва да променяте структурата. И разбира се, най-добрият е третия вариант, при който нито ще ви се налага след това да триете, нито ще ви се налага след това да променяте структура. Всичко ще ви бъде наготово. Така че ако някой доставчик на данни ви осигурява третата опция, да филтрирате и да променяте структурата, това е най-добрия вариант. Сега, както казах, темата за Националния статистически институт е дълга, защото Националния статистически институт предоставя данните, имате достъп до данните по 4 различни начина и ние до сега разгледахме с вас само първия начин. Само първия начин, който е фиксирани таблици. И тези таблици са такива, каквито са, нали? И от тук нататък, ако искате да ги променяте, трябва да го правите ръчно. Но Националният статистически институт предоставя данните и по друг начин, който пък е третия вариант, най-добрият вариант, който е и да може да филтрирате, и да може да променяте структурата. И това ще го разгледаме след малко. Но, преди това да кажем няколко неща. Първо, ние отворихме тук файл, екселски файл с данните, стигаме до 2010. Само, че ние с вас преди малко видяхме, че Националната статистика събира данни за ражданията от 1888, а не от 2010. Тоест има и много по-стари данни, до които ние за сега нямаме достъп. Така че от една страна имаме фиксирана таблица, която ако искаме да я променяме, трябва да го правим ръчно. От друга страна данните са за сравнително кратък период от време. Ние със сигурност знаем, че има и по-стари данни, но тези по-стари данни тук ги няма. И тогава, когато има такава ситуация, от една страна имате нужда тази таблица да я пренаредите, от друга страна знаете, че има и по-стари данни, явно този начин за достъп до данните не е много добър. Този начин, който беше първосигналният. Ние търсим ключовата дума статистически данни, след което търсим съответните теми, след което търсим съответните подтеми и след което стигаме вече до конкретния индикатор. Тук имате иерархия на много нива и в крайна сметка стигнахме до някакви индикатори, които ги разгледахме с вас. Сега, както казах, два недостатъка. Първият недостатък – фиксирани таблици, които изискват ръчна работа, за да се променят във вида, в който на вас са ви нужни. И втория недостатък – къси периоди. Със сигурност има данни за много по-дълъг период. Затова има един инструмент, който се нарича Infostat. И ето тук пише – за данни от предходни години използвате Infostat. Сега, това какво означава? Първо, че Infostat ще ви върне по-назад на времето. Ще ви даде данни, които са за по-дълъг период. Второ обаче, не е написано тук, но е важно, Infostat е точно инструмент, който е в третата група. Той ви дава възможност да изберете какво да вземете и какво да не вземете и ви дава възможност да си променяте структурата онлайн. Затова сега ще отида на Infostat, но да ви кажа, Infostat се го направи сравнително грамотно. Т.е. ако ви изберете тук
ще ви даде, нали, в самото начало. И вече трябва да избирате демографски и социална статистика, т.е. отново да вървите теми, подтеми и така нататък. Нали, да отидете на раждаемост и вече в раждаемост да търсите съответните индикатори. Разбира се, това е възможно, но е двойна работа. Нали, защото ние веднъж през статистически данни сме стигнали до там. И ние вече бяхме отишли на съответния индикатор, който ни трябва. Ние бяхме тук. И просто виждаме недостатъците. Виждаме, че това е една фиксирана таблица и виждаме, че данните са до 2000-та, от 2010-та година насам. Така че аз мога, след като съм стигнал веднъж до тук, нали съм видял, че има проблем, да отида в инфостат и да мина пак по целия път, за да стигна пак до тук. Нали, пак ето ги статистически райони, области, статус на раждането, живороден или мъртвороден. Но мога да го направя и по-директно. По-директно е, когато вече съм тук и кликна върху инфостат, инфостат ще ме прати там, където трябва. Нали, той няма да ме върне по целия път от самото начало, а той ме праща вече тук и аз просто си избирам раждаемост. Тоест, спестява ми част от пътя. Така че, ако вие, много кажа, сте стигнали по класическия начин, през статистически данни до индикатора, виждате, че таблицата не изглежда така, както вие искате да изглежда, и виждате, че данните са за някакъв по-къс времеви интервал, а вас ви трябва за по-дълъг, директно тук кликвате върху инфостат. И ето стигаме до раждания район и статус на раждането. И сега да видим как работи този инструмент. Както казах, това е една онлайн платформа, която ви позволява да филтрирате и ви позволява да променяте структурата. И ето сега какво казваме. Казваме така. Не ми трябва общо за страната, не ми трябва зона, не ми трябва район, трябва ми само област. И как го правя? Единият вариант, ръчно кликам пред всяка област. Разбира се, това е възможно, но трябва 28 пъти да кликна. Има и по-кратък вариант. По-краткият вариант е да видя, че областта е ниво 4. Тоест казвам, трябва ми данни на ниво 4. Идвам тук в тази кутийка и пиша ниво 4. Натискам Enter. И ето, остана само ниво 4. Ето го филтъра. Ние казваме, освен ниво 4, нищо друго не ме интересува. Не ме интересува първото ниво, не ме интересува второто, не ме интересува третото. Искам само четвъртото. И тогава вече мога да кликна ето тук отпред и маркирам всички. И вместо 28 пъти да търся 28-те области и да кликам върху тях, аз казвам с един ход, маркирам и всички 28 области. Тоест с два хода. Първият ход е да кажа, че искам ниво област. Вторият ход е да кажа, маркирай всички. След това казвам какво ми трябва. Ми не ми трябва живородено и мъртвородено, трябва ми само общо. Затова избирам само общо. Нали, мога да кажа, трябват ми общо и живородено, тогава ще ги избера двете. Но ни мъртвородените не ми трябват, не ги избирам. Ето ви пак филтър. Какво да взема, какво да не взема. И накрая казвам годините. Виждате, екселския файл беше от 2010-та насам. Тук вече от 2000-та насам. Не е каквото искаме, но е по-добре. Нали, ние искаме данните от 1888 година, а за момента получаваме данните от 2000-та година, т.е. 112 години ни се губят, но това ще ви го покажа следващата сряда, как точно да си намерите данни за още по-стари години, но все пак виждате, че тук Инфостат ни дава с 10 години повече, отколкото ни дава екселския файл. И сега, тук вече, кликвам на заяви. След като съм сложил филтрите, аз казвам как... Казвам дай ми данни. И ето получавам данните. Сега, и виждате, по редове се разположиха областите, а по колони се разположиха две неща. Първо разположиха се годините,
Второ, разположи се броя на родените. Сега, тази структура на данните върши ли ни работа? Ако тази структура на данните ни върши работа, ние казваме ОК, изтегли и я изтегляме в екселски формат. Ако обаче не ни върши работа, ние трябва още тук да я преструктурираме. И за да я преструктурираме тук, ще ви покажа как става, но преди това трябва да отговорим на важния въпрос. Върши ли ни работа или не? А за да отговорим на важния въпрос, върши ли ни работа или не, трябва да кажем какви структури на данни има, за да знаем дали това, което виждаме, отговаря на тези структури. Ще започна с това, което ни е познато с вас от курса по статистика. Ние в курса по статистика сме правили едни таблици. Ето тук ще си вмъкна таблица. 3-4 колони и произволен брой редове, а в които таблици в първата колона е единицата. Единицата, а във всяка следваща колона са признаците. Или както тук ги наричаме индикатори. Значи имаме признак 1, признак 2 и така нататък. В общи линии в курса по статистика тема номер 2 започнахме с нея, с тази таблица. Тоест тук вече имате отделните единици. Единица 1, единица 2 и така нататък. И накрая слагаме единица N голямо, или колкото е броя на всички единици. И имаме една такава структура на данните. Единиците по редове, признаците по колони. Сега, тъй като ние с друга структура на данните в курса по статистика не сме се занимавали, там не сме му давали специално име, но това се нарича статични данни. Статични данни или статична база данни. На английски обаче термина е различен. На английски това се нарича cross sectional data. Но cross sectional data означава, че става въпрос за данни, които са статични. Ето тук нещо да го сложа като bold, защото това ни е заглавие. След това имаме втори вид структура на данните, които са динамични данни. Ясно е, след като едните са статични, другите са динамични. На английски това се нарича time series, времеви редове. Или буквалният превод, времеви серии. Но може да го срещнете и като динамични редове, и като времеви редове на български. Сега, как изглежда таблицата тук? Таблицата ще изглежда малко по-различно, макар че аз тук ще я копирам, за да използвам. Първата колона вече няма да са единиците, а първата колона ще е време. Значи имаме време 1, време 2, многоточие, време N. Тук да е друга буква. N малко. Горе N голямо, тук е N малко. Това какво означава? Че имаме различни времена. Значи може да са години. 2000-та, 2001-та, 2002-та, 2003-та, може да са месеци. Януари, февруари, март, нали? Някакви времеви интервали слагаме тук и гледаме как се променя всеки признак, как се променя във времето. Но, освен тези две структури, статична и динамична, има и още един тип структура. Това са така наречените панелни данни. Панелни данни и на английски, тук вече е буквално. Panel data. Сега, какво представляват панелните данни? Панелните данни всъщност са обединение на горните две.
данни, в които имаме и единици, и съответно времена. Така че тук таблицата изглежда малко по-сложна, защото имаме единица, имаме време и това време се повтаря за всяка отделна единица. Тоест, аз трябва тази таблица да я направя с много повече редове вече, защото тук това, което направихме, е само за първата единица. Тоест, за първата единица имаме времената от 1 до N. Същото нещо обаче ще го имаме после за втората единица. Тоест, тук ще напиша единица 2, 2, 2 и така нататък. След това ще го имаме и за третата единица. Аз тук просто ще сложа едно многоточие. Но това, което е време, то се повтаря. В нашия случай, това, което виждаме пред себе си, са точно панелни данни. Защото имаме единиците, които са областите и времената. Само, че не изглежда така, както ви го показах тук в таблицата. Сега, искам да ви обърна внимание, че панелните данни, всъщност, вече казах, те са обединение на статичните данни и динамичните данни. Което означава, че статичните данни и динамичните данни пък са частен случай на панелните данни. Иначе казано, ако аз фиксирам времето, ако кажа не ми трябват всички години от 2000 до 2020, а ми трябва само една конкретна година, примерно 2005, тогава ще имам статични данни. Времето е фиксирано, имаме единици на анализ. Така че тази таблица, първата, тя се получава, само че тук вече нека да не е болт, тя се получава при фиксирано време. Фиксираме времето и от панелни данни стават статични. Другата таблица, тя пък се получава също от панелните, като фиксираме единицата. Казваме, не ме интересуват останалите области, интересуваме само Видин. Взимам си само Видин и вече за Видин имам поредица от години. И всъщност аз съм преобразувал панелните данни в динамични данни. Така че при фиксирана единица. Когато фиксираме времето, панелните данни всъщност се превръщат в статични. Когато фиксираме единицата на анализ, панелните данни се превръщат в динамични данни. Така че, в зависимост от това какъв анализ искате да правите, вие може да си правите статични бази, може да си правите динамични бази, може да си правите панелни бази. И тук ви връщам отново на програмата на курса. Това го говорихме с вас миналия път. Последните три теми. Анализ на статични данни, анализ на времеви редове, т.е. анализ на динамични данни и анализ на панелни данни. Така че, когато вие в бъдеще работите, ваше ви трябва едно от тези трите. Или статични данни, или динамични данни, или панелни данни. Така че в случая ние гледаме как да ги получим тези данни от някакъв доставчик на публични данни, а в последните три теми пък ще се учим как да ги анализираме. Но и трите са възможни. Нали, ако ние за някаква цел на някакво изследване сме събрали статични данни, има как да ги анализираме. Ако за друго изследване са ни били важни динамичните данни, ние сме събрали динамични данни, има как да ги анализираме. И ако за някакво трето изследване пък са ни били нужни панелни данни, ние сме събрали панелни данни, също има как да ги анализираме. И сега да се върна на сайта на NSEE. Как това да стане панелни данни? За да стане панелни данни, времето не трябва да е по колони, времето трябва да бъде по редове. И за да стане това, аз просто кликвам на промени изгледа и казвам времето идва по редове. Видяхте? Просто го влача с мишката и го слагам където искам.
Казвам приложи и ето получихме една панелна база. Видим, виждат единицата Видим, всички години за Видим. После единицата Враца, всички години за Враца. После Монтана, всички години за Монтана и така нататък. Ето Видим, всички години. Враца, всички години. Ловеч, всички години и така нататък. И ето как аз си формирах една панелна база, като най-напред сложих филтри, казах какво искам и какво не искам. След това промених структурата. И виждате, няколко клика са. Ние тук отделихме много време, защото нали аз ви обяснявам всеки ход какъв е. Но ако вие знаете и може да работите с тази платформа, е въпрос на няколко клика и е въпрос на секунди. Вие да получите това и от тук нататък вече няма нужда от никаква ръчна работа в Excel. Или ако има нужда от някаква ръчна работа в Excel, тя ще бъде много малко. Затова кликвам върху изтегли, избирам да изтеглим в Excel. Ето, отварям го файла в Excel. И сме почти готови. Сега, защо казвам почти? Защото тук се налага все пак минимална ръчна работа и тя е да маркирам всички области от Видин до Хасково и да кликна ето тук, където е мърчен център. Защото в момента са мържнати клетките, а когато го изключа, то беше включено, трябва да го изключа, ето ви е панелната база. Ето ви е панелната база, точно по начина, по който тук сме написали. Единица едно много пъти, всички времена. Единица две много пъти, всички времена. Ето го. Ето го. Видим много пъти, всички времена за Видим. После почва Враца много пъти, всички времена за Враца. После почва Ловеч много пъти. И ето, ние конструирахме, отново да кажа, буквално с няколко клика. Буквално за време, което със сигурност, когато се научите да работите с тази платформа, ще бъде по-малко от секунда. По-малко от секунда няма как да бъде, по-малко от минута ще бъде. Тоест за по-малко от една минута, с няколко клика, вие може да си получите готовата база. Без да се налага, отново да кажа, после да отделите 15 или 20 минути или половин час в Excel, вие сами да си преструктурирате данните. Така че, виждате как лесно и бързо, помощта на тази платформа, ние конструираме бази. Сега, тъй като ни остана малко време, искам да ви обърна внимание на още две неща. Това, на което искам да ви обърна внимание, е как да направим статична база или как да направим динамична база. А за целта ще се върна обратно тук, където бяха настройките. И да си конструираме първо една статична база. Както казах, за да конструираме статична база, ние трябва да фиксираме времето. Така че, аз примерно казвам, трябва ми последни актуални данни, кликвам само на 2020, давам заяви и ето е статичната база. Имате по редове единиците на анализ, в случая областите, имате по колони признаците. Готови сме. Виждате отново, за няколко секунди, с няколко клика, ние формирахме една статична база, която от тук нататък можем да анализираме. Динамична база. Връщам се обратно тук. Времената ми трябват всички. Индикаторите ги имаме. Но трябва да фиксирам единицата. Мога да фиксирам конкретна област, която пожелая. Мога да фиксирам район, мога да фиксирам зона, мога да фиксирам страната. Фиксирам си, което искам. Примерно да кажем, фиксирам Видим. Фиксирам Видим, давам заяви. Все още не изглежда по начина, по който искаме. Или все още не е признаците да са по колони, времето да е по редове. Затова тук ни трябва един допълнителен ход. Отново цъкам на
промени изгледа и отново времевата разбивка е места в ляво. Давам приложи, затварям и ето, получихме само за Видин, за фиксираната единица Видин, един времеви ред. Отново виждате един клик повече или три клика повече, но също в рамките на няколко секунди ние си формирахме динамични данни. Така че, зависимост от това какво ви трябва. Както казах, зависи от целите на изследване. За някои изследвания ще ви трябва статични данни, ами ето, правите си статични данни. За други изследвания ще ви трябва динамични, правите си динамични. За трети ще ви трябва панелни, правите си панелни. Никакъв проблем няма. Сега, това, което искам да ви покажа отново съвсем набързо, е, че Националният статистически институт дава възможност още тук онлайн да си правите и графики. Така че аз мога да кажа, искам графика, кликвам на генерирай графика, избирам си типа на графиката, да кажем линейна графика, и ето виждаме какво се случва в област Видин. Виждаме какво се случва в област Видин от 2000-та година до 2020-та. Отдолу на легендата пише, нали, това, че е Видин. И виждаме как се променя общия брой на родените и как се променя общия брой на живородените деца. И отново виждате за секунди. Не, че не може сами да си направите графика в Excel. Може да си направите графика в Excel, но онлайн платформата ви дава възможност вие това да го направите автоматично и тук можете да я изтеглите. Не, само че откъде се теглеше. Може би от печат. Я да видим. Не, печат иска да го отпечата. Не е това. От някъде трябва да има опция да си я запаметите като файла. Само че аз не я виждам. Трябва някъде да има такава опция да се запамети като както тук имаше изтегли, така и на графиката би трябвало също някъде да има изтегли, но не виждам, така че може би няма. Което е странно, но така или иначе, вие може с print screen да си я копирате и след това да си я пейснете в текста. Ето така от print screen. Сега, по същия начин може да правите графики за статични бази. Не е казано, че само за динамични бази може да направите графики. Ето тук отново ще взема, както преди малко, ниво 4. Ще взема всички от ниво 4, но ще фиксирам само последната година, 2020. Нали, ето ми е статичната база. И си избирам някаква графика. Тук линейната може би няма да е толкова подходяща, но да кажем колонната ще е по-добре. Само че явно тук имаме разминаване с Excel-а. При Excel-а колонната е когато стълбчетата са надясно, а тук стълбчетата са нагоре, значи може би стълбовидна. Да, ето това имах предвид. И сега вече имаме за всичките области от Видин до Хасково. Синьото стълбче е броя на родените, червеното стълбче е броя на живородените. Разбира се, най-много са в София, защото и в София имаме най-голям брой население. Така че в най-големите градове София, Пловдив, Варна, Бургас е очаквано и раждано да са най-много, защото, нали, има най-много родители, най-много хора живеят и затова и най-много деца се раждат. Така че виждате, лесно бихме могли да визуализираме. Тук пише и картограма. На теория може би прави картограма, но на практика казва ето, че данните ми са подходящи. Аз до сега много пъти съм се опитвал да си генерирам картограма, никога не съм успявал. Така че явно това го има като някаква идея, че може би в бъдеще време се появи. Но за сега това все още не е работеща опция. Но така или иначе, това, което беше важно да ви покажа, е, че можем да си
структурираме директно в база данни, каквато ни е нужна, било статична, било динамична, било панелна, и след това да си я изтеглим в Excel и след това да си я анализираме по-нататък. И това по-нататък ще дойде чак в девета тема, нали, как 9, 10, 11, как анализираме съответно статични, динамични и панелни бази. Така, и тъй като трябваше да приключим без 5, вече е без 5, аз казах каквото имах да казвам по първата половина от темата. Втората половина от темата ще оставим за следващия път. Тук, преди да приключим, да ви питам въпроси имате ли? Добре. Виждам, че пишете в чата, че нямате. Добре. Тогава ще спре записа. Упражнението на партия.